Ако вие искате да ставате професионалист в инвестирането с недвижими имоти, е редно да знаете какви типове печалби може да гоните и съответно как да изградите вашата стратегия в рамките на следващите 10 години, как цената му може да се повиши с 100, 200, 300 и някой път повече от 400%. Към момента цените са по-ниски от останалите, но съответно когато бъде прокарано метрото, цените там ще се вдигнат без да преувелича, някъде на места се вдигат с по 100%. Така се оказа, че човека закупи, както ние го наричаме, златен имот. Човека избива много голяма част от инвестицията си. Здравейте, група! Днес ще поговорим за една много интересна тема, която почти не съм виждал да се говори в дълбочина, когато съм присъствал на такива различни подкасти или събития, а именно за видовете печалби, които правим ние като инвеститори в недвижимите имоти. Защо ви споделям това? Защото сметнах, че е редно, ако вие искате да ставате професионалист в недвижимите имоти, в инвестирането с недвижими имоти, е редно да знаете какви типове печалби може да гоните, какви типове ползи и съответно как да изградите вашата стратегия или виждане за това какво е да си професионалист в недвижимите имоти. Ще започна с най-основната печалба, това е финансовата печалба. Финансовата печалба, както знаем, е нарастването на стойността на даденият имот под една или друга форма, дали чрез времето, дали с направени подобрения, но без значение по кой от двата варианта, ние гледаме разликата между началната и крайната стойност на имота. Това е единият вариант, в който ако ние решим да се освободим от имота, ние сме генерирали някаква печалба и съответно тя е ползотворна за нас. Вторият тип печалби са дългосрочните печалби от наеми или от краткосрочни наеми. Те се избиват малко по-бавно, но съответно те също са стимул на много голяма част от хората, които участват на пазара, да правят инвестиции в недвижимите имоти. Третия вид финансови печалби, това са капиталовите печалби, които лекичко ви споменах малко преди това. Разликата в стойността на имота, както казах по-рано, дали от направени подобрения или просто от разликата в пазара, това, че вие сте го купили на по-ранен етап или в време, в които цената е била по-ниска и дори без направени ремонтни вложения или някакви подобрения, цената въпреки всичко продължава да върви нагоре. Това са трите основни типа финансови печалби, които са общо известни на всички инвеститори и които бих поставил на първо място като основен подбудител на всички хора, които влизат като цяло в сферата на недвижимите имоти, защото те влизат с идеята да инвестират някаква сума, след което закупувайки имота под каквато и да е форма, да спечелят тази финансова облага. Вторият тип печалби са нефинансовите или инвентарни печалби, тогава когато вие се здобивате с различни предмети, които имат стойност, дали за вас или евентуално за друг пазар, който не е недвижимите имоти. Тук се гони перспектива от това да закупиш даден имот с всичките подобрения и активи вътре в него, които много често при едно продаване, дали по съдебен ред, дали по просто собственика решил да се отърве, много често стават недооценени в хода на самата продажба, като фокуса се поставя върху недвижимият имот, а се пропускат ефекта от подобренията и от вложените суми за материали, за инструментариум. Ще ви давам примери. Най-честият такъв случай на имоти, за купуване на имоти с подобрения, са промишлените предприятия, заводите или някои магазини, да кажем офиси с наличното оборудване. Имало е случаи, в които съм чувал за закупуване на дадени предприятия, които представляват огромен парцел с направеното предприятие от, да кажем, метални конструкции, вътре машини доста скъпи и трудни за намиране. И при евентуалната покупка новият собственик, когато започва да се отървава от тези неща, ако те не му трябват, разпродавайки ги на части, разпродавайки ги на дребно, човека избива много голяма част от инвестицията си и на практика закупеният първоначален имот, след приспадането на всички ползи, които е придобил от подобренията и от машините вътре, човекът се оказва, че е закупил много добър имот на много ниска цена и съответно печалбата му е много по-голяма, но това е от вторичния поглед на инвестицията в самият недвижим имот. Имал съм случай, ето мой познат сега в момента се сещам, преди време беше закупил
така едно малко предприятие с направена метална конструкция, оборудвана с машини за металообработване, които в момента са доста скъпи за набавяне, трудни за намиране и съответно му позволяваха той един път да успее да разгърне бизнеса си, защото той го купи за конкретната дейност, да се отърве от машините, които не му трябваха, от което да спечели допълнително свежи пари за бизнеса си и съответно машините, които запази, след една така приятна бърза профилактика, отново влязаха в ход, отново започнаха да произвеждат и така се оказа, че човека закупи, както ние го наричаме, златен имот, за това, защото този имот му помогна един път да работи за бизнеса си и съответно, когато остойности всички ползи от инвентара, който е придобил, накрая имота струваше нищожно малко, когато се изключат тия приходи и това беше перфектна сделка. Не напразно за това каза, го наричахме златна сделка и златен имот. Третият тип придобивки от инвестициите в недвижими имоти са социалните придобивки. Според мен те са най-важните и сега ще ви обясня защо. Когато започнеш да занимаваш с недвижими имоти, достигнеш до едно средно ниво и прераснеш между средно и високо ниво инвеститор в недвижимите имоти, осъзнаваш, че именно нефинансовите и по-скоро социалните придобивки, които получаваш в бизнеса с инвестиции в недвижимите имоти, е най-важен, защото те във времето, добрите социални контакти ти помагат един път да реализираш по-бързо своите инвестиции. Говорим чисто да ги реализираш да ги подобриш. Това е един път да познаваш правилните хора за ремонт, да кажем, бригади, майстори, за да могат по-бързо да вървят твоите инвестиции. Второ, това са хора в различни институции, учреждения, защото често инвеститорите на средно и по-високо ниво, които инвестират в строителство или вече се сблъскват с малко по-големи проблеми, обикновено, създавайки такива социални контакти в различни учреждения, много по-бързо стигат до разрешаването на даден проблем, от гледна точка на това да получат по-бързо информацията, която даденото учреждение, приемаме община или външните комуникации, енерго, ВК, топлофикация или другите учреждения имат като изискване, но много често не обясняват по какъв начин могат да бъдат реализирани. И точно там, когато вие с годините сте натрупали такива ценни контакти, вие много по-бързо може да скъсите пътя на комуникацията, която, както знаем, е с седмици, тя е доста формална, а вие прескачате това стъпало от гледна точка на това, че знаете какво точно ви трябва, кой специалист и отивате на една визитация при него. Всички знаем, че тези институции имат приемен ден, в който могат да ви приемат и когато вие се познавате вече с тях, комуникацията върви много по-леко, когато сте се виждали, хората знаят, че вие работите, че вие вършите работа, вие сте коректни, общо взето изпълнявате предписанията, които са ви дали. Много по-лесно след това получавате информация и по какъв начин вие да достигнете до крайният резултат, без да има допълнителни усложнения, които обикновено се получават тогава, когато не сте подготвени и не знаете как да действате. Другите варианти, които мога да кажа, това да имате контакти с други съинвеститори, което е много важно. Много често в инвестициите с недвижими имоти стават преплитания между различни инвеститори, тъй като хората са в една гилдия, обикновено се случва така те да имат понякога общи проекти, поради факта, че се харесват, имат така добра комуникация и съответно много често се случва така, те да опитат поне един или два проекта заедно. Този социален елемент също, като се замислите, първоначално не може да бъде остойностен като сума финансова, но ако сметнете перспективите и реализираните след това печалби, които ще направите чрез обогатяване на социалната си сфера, на социалното си влияние, следствие на недвижимите имоти, ще се убедите защо точно този аспект остава за мен специално най-важния от всички придобивки, които един инвеститор на недвижими имоти може да спечели. Пропуснах да спомена нотариуси, адвокати, брокери, външни лица, които много често се грижат за нашите инвестиции, които помагат, които намират перспективи и съответно, когато ние сме коректни, те продължават да работят с нас дълги години. Нашия бизнес да продължава да се развива, да се мащабира, да става по-силен, по-голям. Тук това го наблюдавам и реших да го спомена точно заради разликата в мисленето на един инвеститор тогава, когато е начинаещ и тогава, когато вече стигне до ниво, което се отъждествява като професионалист. Мисленето е в посока, че професионалистите са претръпнали към финансовите печалби,
някой път разочарования, но за тях е най-важно това да запазят социалните си придобивки като контакти и натрупване на човешки капитал, защото знаят, че всеки един бизнес, всяко едно дългосрочно начинание, особено в инвестициите с недвижими имоти, е свързано страшно много с хора, с правилните хора най-вече, за да може той да продължава да върви напред. Точно за това, за мен тази трета точка е най-важна и е хубаво вие, ако сте начинаещи, да осъзнаете това още сега в началото, за да може правилно да структурирате вашата нагласа и начин на развитие на бизнеса си в близките няколко години, за да може наистина да стане устойчив този бизнес, не след 2 или 3 години вие да се откажете, ако сте решили да се занимавате с това, защото този бизнес е хубав, като всеки друг бизнес е доходоносен, но тогава, когато го правиш правилно. Точно за това слагам третата точка, третия аспект като най-важен за инвестирането в недвижими имоти. Четвъртият аспект на печалби от инвестициите в недвижими имоти, това са времевите печалби, които също много често не се споменават. Те са основно няколко възгледа относно времевите печалби и те са следните, че като всеки един бизнес в недвижими имоти, вие печелите от времето, с което се занимавате. Това време ви гарантира, че всички тези придобивки, натрупвайки с времето, те стават все по-големи, по-значими и съответно по-скъпи, защото, както знаем, с времето почти всяка една инвестиция вдига своята цена и нещата, в които вие сте инвестирали предварително, съответно само от самото чакане, което повишава в някои случаи капиталовата ви печалба чисто финансово, това е следствие на времевата разлика, която вие, задържайки имота, който примерно сте закупили, се повишава неговата стойност и това работи във ваш интерес. Времевата печалба се основава на това вие да прогнозирате много често бъдещи тенденции или бъдещи печалби в дадена инвестиция. Тогава, когато имате поглед, достатъчно добър анализ сте направили и може да прогнозирате, ако примерно закупите даден имот в район, който в момента не е толкова перспективен или не е толкова развит, съответно е на много по-ниска цена, в рамките на следващите 10 години, как цената му може да се повиши с 100, 200, 300 и някой път повече от 400%. Виждал съм такива ситуации, доста пъти съм се сблъсквал с такива инвестиции. От гледна точка на участник, как други хора в годините са направили правилни инвестиционни решения, които след, да кажем, 10 на години им носят огромни печалби. Това са обикновено най-често закупуване на даден парцел, който в момента не попада в жилищната зона или който се очаква да му се дадат по-високи показатели, да стане мястото по-перспективно след някаква промяна в инфраструктурата, направена от общината или от държавата. Ето такъв пример в София са, да кажем, всички зони, които все още нямат метро или, както знаем, които нямаха доскоро метро, цените им бяха доста по-ниски, но хората с интерес, които проявяват интерес, се интересуват какво се случва в града и инвестират в недвижими имоти. Съм виждал такива, които търсят точно такива райони, които след направен анализ, къде ще бъдат поставени новите метростанции, да кажем, дори след 5 или 10 години, правят инвестиции точно в този район, защото знаят, че към момента цените са по-ниски от останалите, но съответно, когато бъде прокарано метрото, цените там ще се вдигнат, да кажем, доста, без да преувелича, някъде на места се вдигат с по 100% самата инвестиция. Втория способ, казахме, е тогава, когато закупиш парцел, който не попада в жилищната зона, който не е урегулиран, който има нужда да се приведе в вид, който вие, ако познавате градоустройствения план и бъдещите перспективи, или разполагате с информация, която да ви позволи правилно да прогнозирате какво ще се случва в дадената зона, да направите първоначална инвестиция, която ще ви бъде доста по-евтина, но тук вече на вас ще ви трябва време, ето това време, за което говорих, да изчакате инвестицията ви да се повиши тогава, когато дойде момента, когато района се развие. Това е основният елемент на времевите печалби. Другия, както казах, времевите печалби може да ги обвържем с това, когато вие имате правилна стратегия за коректен инвеститор в недвижимите имоти като инвестиции, да работите върху социалното си влияние. Това повече хора във времето, работейки с вас, да научат, че вие сте коректен,
с вас може да се работи, може да ви се вярва, вие сте надежден и съответно да искат да работят с вас. Инвестирайки това време във вашите благоприятни взаимоотношения с тия хора, да видите как с годините те ще започнат да носят перспективи, различни интересни проекти, различни места, в които да инвестирате. Общо взето, времето ви дава възможност вие да разгърнете вашата стратегия, която сте решили, дали в финансов или в нефинансов аспект. В крайна сметка всичко това да се случи така, както искате след определения брой години. Времевата печалба, за която много често не се говори, е много важен аспект също в инвестирането на недвижими имоти и тя не трябва да се пренебрегва, а трябва да се има предвид, защото това разграничава големите инвеститори, профитата от тези, които все още нямат никакъв опит и тепърва искат да започнат да инвестират в недвижими имоти. Напомням, че тези видеа не са финансови съвети за хора, които нямат опит. Тук единствено и само споделям своята гледна точка от собствения си опит и това как аз съм подхождал с своите средства, в какво съм инвестирал, как съм инвестирал и моята нагласа за инвестициите в недвижими имоти. Всеки сам е редно, когато взима такъв тип информация, да я пресява, да почерпи допълнителни канали за информация и чак тогава да прави инвестиционни решения, такива каквито сметне сам за добре.